младежи само седят. Станете малко, разлижете се малко. Искате ли нещо да ви направим? Кажете нещо. Така ли? Моля да станете малко да видим какво можете. Станете малко така. Кажете ми сега, кой е най-добрият от чеченците? Кой е най-добрият от вас? Кой? Тя ли е? Добре сега, какво искаш да ти направим? Кажи ми. Също да продължи. Не е проблем. Айде го пека! Чечека двойка! Айде го чими! 217. Bye.